Jako živý, obločele bělo, o kde jdeš, kde jsi mě vidělo, neviděli až ty milí dvory i nečuli majka zaguvory, neviděli až ty milí dvory i nečuli majka zaguvory. Добър ден, уважаеми зрители! Събота след обед, аз съм Райна Манджукова и както винаги в близките почти 60 минути с вас ще говорим за българите по света. За това какво ни свързва българите в България, българите извън нея, за хората, които ни карат да се чувстваме, че сме българи. Редовните зрители на Облачето си спомнят, че предишните две предавания посветихме на един много сериозен въпрос – именно в този контекст, в контекста на връзката между българите в България и българите по света, и даже бих го разширила за връзката между българите в чужбина помежду им. Дали се познават, дали се разбират. Именно това е основният въпрос, отговорът на който би ни помогнал да отговорим на всичките тези въпроси, на всичките тези проблеми, които обсъждахме в предишните две предавания, свързани с срещата на вицепрезидента Маргарита Попова с българите в чужбина на 21 декември в Народното събрание, с проекта за национална стратегия, за национален съвет, предложен от обществените съвети на българите в чужбина, и за проекта на национална стратегия, за който също стана дума в предишното предаване. И тъй като повечето от вас знаят, че моята ангажираност с темата българите в чужбина излиза далеч извън рамките на студиото, така че по тези проблеми ще продължаваме да работим, ще продължаваме да говорим. Естествено, че няма във всички предавания да говорим за едно и също. И днес също имаме съвсем различна от това тема. Но преди това искам да ви прочета едно отворено писмо, което е реакция на предишните две предавания. Това отворено писмо е от създателя на сайта Еврочикаго, основният източник на информация за тези неща, за които споменах в началото на предаването. Един сайт, който наистина е ангажиран с проблемите на българите по света и наистина прави всичко възможно те да бъдат информирани. Неговият създател Петър Стаматов ме помоли да прочета това писмо. Аз ще прочета само части от него, тъй като то е дълго, частите, които той е подчертал, които според него би трябвало да прозвучат в Облачеле бяло, и аз много му благодаря за това, защото неговото желание това писмо да бъде прочетено в Облачеле бяло означава съзнанието, признаването му, че Облачеле бяло е една от медиите, които най-много се гледат и които са най-ангажирани с тази тема. Пълният текст на писмото ще може да видите на сайта Еврочикаго и естествено обсъждането на тези въпроси ще продължи и в нашата страница във Фейсбук, и на страниците на Еврочикаго, и на всички места в виртуалния свят, където общуваме помежду си и където границите не ни пречат. И така, уважаема госпожо Манджукова, уважаеми професор Павлов, скъпи Райна и Пламене, тъй като ни свързва приятелство от дълги години и от дълги години орем в една нива и често дори в една бразда, много се надявам да прочетете това мое обращение към вашите зрители. Целият текст може да бъде намерен на нашия сайт, където публикуваме писмото в пълния му вариант. Ще започна с това, че съм ви благодарен, че в две последователни предавания Облачеле бяло, в които взе участие професор Павлов, споменахте сайта Еврочикаго, че именно там могат да се намерят и проектът за национална стратегия, и меморандумът от работната среща в Народното събрание преди Коледа. Публикуваните от нас материали ми дават право днес да се обърна към вашите зрители с това отворено писмо. Ще изброя основните грешки, които забелязвам, че хората допускат, разбирайки отскоро за тези съвети и уж новонаписаната стратегия. Първият и най-важен факт, на който бих искал да обърна внимание, че всичко това е още проект, нищо не е окончателно.
Идеята за този закон и стратегията е поне на 15 години. Разработвана от Дабъча, но остава мъртвородена, защото в нея почти липсва участието на българските граждани в чужбина. Временните обществени съвети и техните симпатизанти обърнаха внимание на управляващите, че сме достигнали до един етап, от който връщане назад няма. Състоянието на България е такова, че работещите български граждани извън родината са повече от работещите в страната. Образователният им ценз е по-висок, производителността и доходите са им неколкократно по-големи. Което е причина в чужбина да се раждат все повече здрави български деца, за разлика от България, на която много специалисти и научни институти предричат демографски апокалипсис и изчезване на българската нация. Болната българска държава вече не може да се лиши от парите и ръцете на нито един български гражданин. Втори основополагащ камък, на който сме стъпили и ще отстояваме, са изборите. Избори облекчени, честни и по интернет, с каквито вече сме свикнали зад граница. Именно за съдействието на провеждане на тези избори ни трябва държавата, и то само като независим наблюдател. Третият основополагащ камък на идеите за Национален съвет е неговото пълно доброволчество и отказване от възнаграждение. Първият ми въпрос е: по кой вариант от стратегията е работила всяка организация? Кой от вариантите според тях е по-съвършен? Тъй като тук пропуснах една част от писмото по молба на Петър Стаматов, предполагам, че в предишната част става дума за... Той се обръща към българските организации в чужбина. Второ, има действащ, но неизпълнен закон от 13 години. Това до голяма степен е така, защото няма разписана в закона процедура за излъчване на 6 от предвидените 9 члена за Национален съвет. Защо до днес никой не иска да я разпише? Какво чакат организациите, депутатите пред правителствата? Ще попитам и конкретни въпроси, които изискват конкретни и обосновани отговори. Следват многобройните въпроси, които може да видите на сайта, и продължавам. Обществените съвети, за съществуването на които дори не е нужен закон, са единственото, което може да направи още следващия месец закон. Това нещо не го разбрах много, тъй като е само отказ. В новата стратегия не е идеално, но пък реално е осъществимо да се регламентират две основни целеви групи, може и подгрупи. Вижте ги на сайта. Български граждани, които се намират постоянно или временно в чужбина. И втората група, не по-малко важна, според автора на писмото, това са българите без документ за българско гражданство. Лица от български произход и с българско самосъзнание. Нашата обща цел трябва да е всички да запазим езика, корените и земята си, защото само в този случай в нея някога пак ще се съберем. Националният съвет не е велико откритие. Той само ще попълни празнината, която днес съществува, че българите зад граница не участват в български местни избори. По думите на вице-президента на България, от българските граждани в чужбина очакваме да извлечем най-много ползи – икономически, демографски, културни, научни, политически и така нататък. Последните указания на европейските администратори са да се ограничи даването на гражданство на хора, които нямат връзка с Европейския съюз. Тук аз слагам една огромна въпросителна. Може би наши учени и ДНК изследванията ще направят също своя пробив по темата. И накрая, но не по важност, страховете най-вече от българските граждани с турско самосъзнание в съседните нам държави може и да не ни се струват основателни, но паспортът им дава същите права. Ние сме в европейска държава в 21 век. Голямо благодаря на вас лично и на телевизия СКАТ, на всички, които се чувстват българи по света. Пожелавам здраве, вяра, късмет и, разбира се, сили за добри дела, заедно да отстояваме една стратегия. С България в средата и ние всички все още зад граница. Заедно всеки със своите задачи и фронтове. С уважение, Петър Стаматов, основател на сайта eurochicago.com, 25 януари 2014 година. Аз ще се въздържа да коментирам сега тук в ефир това предаване, това открито писмо, защото ми се иска да чуя първо коментарите на
всички, които го чуят сега, които са го чули сега, които ще го чуят в предаването по интернет, когато го качат колегите, или ще го прочетат на сайта на Еврочикаго, защото именно това, уважаеми зрители, е нещо, към което се стремим. Комуникацията, диалогът. Диалогът най-напред между нас, българите, в различни страни и след това всички заедно, ама наистина заедно с българската държава. А сега, след като за малко отправихме акцент към предишните предавания, да се продължим с това, което прави Облачели бяло от това студио всеки път. Да ви запознаваме с нови неща, с нови хора, свързани с българите в чужбина или българи в чужбина. Облачели бяло. Днес това предаване, уважаеми зрители, аз връщам един дълг. Един дълг, който, за съжаление, никога няма да върна. От 7-те години, откакто съществува Облачели бяло, много често хората ме питат откъде намираш теми, откъде намираш гости, как се сещаш, за какво точно трябва да говориш. И аз отговарям винаги, че темите, свързани с голямата тема българи в чужбина, са толкова много и толкова разнообразни, че този проект би могъл да продължи безкрайно. Някои са актуални, за които трябва да се говори тук и сега, веднага, а други са вечни, други са дълги, други продължават във времето и се казваш не сега, следващия път. Една от рубриките в Облачели бяло е рубриката Двупосочна връзка. Рубриката, в която ви представям връзките между България и общностите, където има българи, на различни нива. Най-често това са на ниво селища. И най-често, когато говорим за българите в близките нам страни. Говоря за селища, от които са се изселили българи и са заминали по една или друга причина и сега се намират извън България. Правили сме такова предаване за двете Кюлевче, правили сме предаване за Босилеград и Козлодуй и така нататък. Едно от тези предавания, които от 7 години чака своя ред, е предаването за двата Кортена. За село Кортен в България, Новозагорско, Сливенска област и село Кортен в Молдова. Човекът, когото чаках да представим това предаване, да направим това предаване, за съжаление, вече не е между нас. И затова казвам, че в днешния ефир аз ще се опитам да върна своя дълг. Защото много ми се искаше да ви го покажа този човек, той да седне тук до мен в студиото, но не успях. Не успях и затова днешното предаване ще бъде в негова памет. И ще се опитаме днес с неговата дъщеря, която е тук при мен. Здравей, Соня, добре дошла. Здравей. Ще се опитаме да си спомним за него. Добре. Да си спомним за него, ама да си спомним така, че в хората да не остане само горчевината от това, че той не е с нас, ами по-скоро това светло чувство, че в живота ни е имало такива хора, които могат толкова много да направят за другите. И ще започна това предаване с един видеоматериал, който е съвсем пресен и който е изпратен от моята колега Евелина Швидченко, която вече от няколко години води предаване на български език по Кишиневската държавна телевизия М1. Предаването се казва На буджакска вълна. И миналата седмица Евелина също така даде своя дълг към професор Сава Новаков и излъчи предаване в негова памет. Нека да видим. На 29 декември 2013 година ни постигна скръбна вест. На 78-годишна възраст почина Савелий Захарович Новаков.
нашият изтъкнат сънародник, доктор по история, специалист в областта на аграрна история, в изследванията на социално-економически развитие на български и гагаузски селища в Молдова и Украина. Авторы на мнозина статии, публикации и брошюри. Издава 5 книги-монографии. Като първата си книга за родното му село Кортен издава още през 1966 година. Савелий Захарович умира в България, където се е преместил да живее при своите деца от една година. Днес предлагаме да припомним жизненият път на уважаемый господин Савелий Новаков благодарение на програмите с неговото участие. Благодарение на Евелина ще имаме възможност със Соня тук в студиото не само да говорим, но ще имаме възможност да ви покажем, уважаеми зрители, и много неща от живота на професор Новаков. Лично аз много трудно мога да говоря за него като учен, въпреки че запознаването ми с него именно в това му качество. Аз се запознах с професор Новаков, когато той още живееше в Молдова, в България. Той е от 2012 година. И именно в качеството му на учен, в качеството му и в качеството му на автор на книги. Но общуването винаги с него, моето общуване винаги е било по-скоро като с възрастен, уважаван човек, като с баща, като с вуйчо, като с чичо. Просто такова излъчване имаше този човек, бих казала съвсем неакадемично. Соня, аз първо много ти благодаря за това, че се съгласи да дойдеш тук, защото знам, че за теб това е изпитание. Но мен ми се иска, значи за неговите трудове, за неговото, за битността му като учен, хората могат да разберат много неща. Мен ми се иска да поговорим за него най-напред като за човека, като за бащата. Ти си родена в Кишинев вече. Да. Какви са ти спомените от взаимоотношенията ви в семейството, от ходенето ти в Кортен, от тамошната рода? В каква среда, коя е средата, която е родила Савелий Новаков? Средата на много работливи хора, много задружни. Те бяха едно голямо семейство, задружно, сплотено. Едно, от една страна, така бих казала, едно обикновено българско семейство на бесарабските българи. От друга страна, може би, сега в днешното време това е много ценно и не е толкова разпространено. И на някои семейства може би липсващо качество, сплотеност. Сплотеност, да, любов. И тогава, когато един е за всички, всички те са за един. Аз се родих 74-та година, имам по-голям брат, 16 години от мен, доктор Михаил Новаков. Той живее в село Кортен, в България. Работи в Сливен. Той е коремен хирург. За разлика от брат ми, аз се родих в Кишинев, той пък се е родил още в Кортен. Още в Кортен, да, и българската баба го е гледала и той много добре знаеше български език. Аз български го научих чак тогава, когато дойдох да следвам медицина в България, тук 91-а година, да. И затова моите първи спомени от българското село са били, така бих казала, малко... Като на градско дете. Като на градско дете не говориш с български език, нали? Манджички, милинки, да отидем на гости в едни познати, в други роднини. И там с кошни ме почерпят. И така. Обаче баба ти е говорила на български, предполагам. А ти си отговаряла на руски. Значи баба ми почина 79-та година, аз бях на 5 години. За съжаление, помня я визуално, много добре я помня баба Соня, да. Аз съм кръстена на нея. Да. Пък други спомени, не. За съжаление, на баща ми, брат му, чичо, Миша, сестра му, Лиляна, те всичките вече са. Те всички са били в село, всички са живяли в село? Да. Само той... Само баща ми, да, той такава завърши аспирантура и защити кандидатската дисертация. Да, и него го поканиха да работи в Академия на науките. И те се преместиха в Кишинев и вече... Аз се родих там, 74-та година.
Това, което ми направи впечатление, че именно това, тези здрави селски корени, фактически винаги, аз винаги съм ги усещала в него, когато съм общувала. Той никога не се е откъсвал от земята, никога не е политал в облаците, въпреки всичките книги, които е написал. И... толкова истински родолюбец, толкова до... не знам, с цялата си голяма, широка душа, толкова обичаше България и всичко българско, което ти имат, песни, традиции, маса, ядене, госби, значи за всичко едно нещо, което има отношение към България, той просто душата си даваш. Нека да го чуем какво казва самият той за себе си. Своя си история, моето родно село Кортен. Започна са построявани на временни жилища и на дясно, и наляво по две махали. Мотегли постоянно, сърцето ми е тука и всеки път ми се иска да бъда по-често пътя тука. Но сега остана да живеят в родния бащинския дом брат ми със съпругата си. Зад гърба ми Кортенската черква, построена и осветена през 1844 година. В тази черква аз съм кръстен. Тук са кръстени моите деца, тук са кръстени моите родители, моите деди и прадеди. Като ученолюбиво дете, тук аз почнах да следвам и получих начално и прогимназиално образование от 1943 до 1950 година. След това средното образование продължах в Чедърлунга, в Централното средното учебно заведение. В нашия Кортен до 1956 година нямаше средно училище, беше 7 класа. Пък аз завършах в 1950 година 7 класа в родното училище и 3 години, 8, 9, 10 клас ходях в Чедърлунга. Там имаше интернат при средното училище, то беше базово училище, имаше интернат, там ни цяла седмица живеем. В събота след уроците тръгваме си, кое много кално, по шпалите, по железницата. През 1948-1949-1950 година, т.е. 3 години аз по този път крачах пеши и посчетах колко шпали има от нашата станция до Чедърлунския кръстопът. Знаех колко рейси сложени тук, знаех колко стълбови, разстоянието е 7 км и половина. Но аз съм крачал по този път, когато беше времето дъждовно. И разбира се, самичък съм крачал. Имам беломанико и страх. Но било и страх от вълци, възможно, от кучета и от така нататък. Но все пак, завърчах успешно училището и след това постъпах в Кишиневски университет. Това е средното училище на село Кортен. Тук аз работих като първия директор кортенец в това училище. През 1964 година по моя инициатива беше издигнат въпроса за построяване на тази красива сграда. Така че имам какъв си принос и за неговото построяване. Роднини много имам, но баща ми, майка ми си отидаха уже отдавно. От миналата година е мой единствен брат. И той си почина, имах две сестри и те си отидаха. От племенници имам, от приятели, се каза, имам и посещавам селото. Но то си няма газ и няма време,
но все пак в годината, да, 2-3 пъти, повечето през лятно време, е зимно време. Вижте какво става в погодата. Пречи, не рискувам да пътувам, но връзки поддържам с тях постоянно. Мен ми направи впечатление този, още докато гледах материала, този разказ за това ходене пешки 7 км в продължение на 3 години. Аз си мисля за това как в момента обсъждаме в общественото пространство време от време, нали, как да не затрудняваме нашите деца, как, нали, да им създадем. Аз, разбира се, не мисля, че е необходимо, нали, сега децата да ходят пеше или просто да нямаме, да се лишим от електричество, да живеем на свещи, но все пак си мисля, може би една такава закалка в последствие се отразява на целия живот, но аз теб друго иска да те попитам. Обикновено хора, които са имали много тежък живот в началото, много тежък път по-скоро към успеха, да, защото една аспирантура, една работа в академията, това вече е успех, трудно извоюван. И особено в твоя случай, ти си късно дете, обикновено късните деца са глезени. Обикновено им се иска на родителите, на децата да им бъде да им се даде най-хубавото, да не живеят този труден живот. Ти глезено ли дете беше? Аз бях много обичано дете. Много. За глезенето, не знам, то според мен глезенето е тогава, когато човек, дете не отговаря за своите постъпки. Те, родителите, ги скриват, ги прикриват, ги покриват и по този начин нарушават възпитанието на истинското в човека. На тия правила, които са после той трябва да ги спазва в живота си. Да. Не. Мисля, че може би, не знам, то може би отстрани тези хора, които ми познават по-близко и по-точно нашето семейство, отношението на баща ми към мен специално. Не, бях много обичано дете. Много. Но специално по всичко си личи, че по някакъв начин, наред с тази огромна обич, все пак си научена на отговорност. Как се... Старая се. Да, ти сега вече да се стараеш, да не се стараеш, ти си завършен човек. Мен по-скоро ми е... искам да те питам как се случва това в едно семейство на така на зает човек, на професор. Впоследствие стана професор, научен, така да се каже, и на една акушерка, която може по нощите, майка ти е била акушерка, която може и през нощта да извикат. По какъв начин са успявали да ви осигурят това внимание, тази обич и да ви възпитаят? Значи, колкото да са били заети, винаги аз усещах и се чувствах, че съм на първо място. И толкова колкото е необходимо време, грижи, любов, внимание, толкова са били положени, толкова са били отделени в неограничени количества. Затова просто аз от своята страна, от другата страна на завеса, може би не мога да ти отговоря на този въпрос, откъде са черпали, откъде са намирали. Как са успявали, да, но са били направени просто в неограничени количества. И просто това го имате в момента. Имаме го. Имаме. И винаги ние с... Въпреки, че имаме много голяма разлика с брат ми, 16 години, чувам другите хора, когато говорят, че почти нямат точки на съприкосновение, когато има такава голяма разлика, защото нямат съпътстващи интереси, нали? Различни поколения са. Но... винаги, и мисля, че това също е заслуга на родителите, да, че имаме много силна връзка с него. Значи, за този човек, за брат ми, умирам просто. И предполагам, че и той е за тебе. И той, предполагам, много искам. Аз съм убедена, че наистина това е заслуга на родителите, просто защото и аз съм имала щастието да израсна в такова семейство. Наистина това е заслуга на родителите. Не знам как се случва, но това е заслуга на родителите, да успееш да създадеш връзката между децата си, защото те остават след това. Да.
Ти спомена за отношението на различни хора. Професор Новаков, в този архивен материал, който ми изпрати Ивелина, който е, уважаеми зрители, от 2005 година, доста стар е, вече той споменава, че е първият директор българи, да. Директор от селото, от родното село, да става директор на училище. Нека да поясня на зрителите само един детайл. Уважаеми зрители, когато след 44-та година България бива Бесарабия, става част от съветския, вече съществуващ тогава Съветски съюз, учители, директори на училища биват изпращани в нашите села от Русия. Затова почти във всички села първи директори, първи учители са хора, които са от други места в Русия. Обикновено това са хора, които в последствие остават в селата, научават български, стават част от живота на това село, но така или иначе там, където в един момент израсват свои кадри и когато свой от своето село застане директор на училище. Например, това е една огромна гордост за селото. Предполагам, че ще може да го усетите и от няколкото интервюта, които ще чуем след малко. Но аз искам да те попитам, ти усещаш ли го това уважение към баща ти, когато си ходила в село? Тук в случая е по-хубаво, че си ходила, защото когато живееш там, сигурно свикваш с това отношение. Но когато ходиш на гости, усещала ли си това някакво такова по... Значи, да е било много по... Ама той беше много скромен човек. И той това по, може би, просто го нивелираше, тушираше и по един такъв начин. Той можеше да слезе до човека, така бих казала, нали, до неговото ниво. Нали. Никога не се е големел. Не. Той обичаше да приказва, да разказва, обичаше да започне приказката отдалече, нали, да въведе, да разкаже това, което иска да каже в по-голям обем, така. Ама да ти кажа за селото, ето, пристигаме, например, и отиваме при брат му, Чичо Мишо. Майка ми я спираха, защото тя беше фелшерка. И се започваше просто едни такива народни човешки истории. Дина Михайл, не сещаш ли се тогава, когато аз дигнах кръвно, ти ми пусна тогава кръвта, спаси ми. И Дина Михайл не започна да отговаря. Да, помня, тогава е било. И искам да кажа, че тогава, когато вървях с баща ми по село, по-бързо стигах до манчите и до милинките. До милинките, а когато да. Се с майка ми, много по-дълго, защото тя ме, тя като всяка една жена, нали, участваше в приказките. Но това пък за мен кушите. Означава нещо друго. Майка ти е белорускиня. Да. Тоест тя не е българка. Той сигурно се е запознал с нея в Кишинев. Не в Кишинев. Нейната сестра, по-голямата сестра, Расковия Михайловна, тя е била учителка в училище. Точно по този, както ти каза, руснаците ги изпращаха в селата да ги дигат. И тя, майка ми, след като завърши 10-ти клас, отиде при сестра си. Да. И в Кишинев... Това обяснява. Значи, фактически тя си е станала част от селото. Да, ама много обичаше българи, говореше български, макар и с руски акцент, разбира се, и не чисто, но тя влезе в народа, внедри се в него и не много я обичаха. Тя беше безрезервна, всеотдайна и много истинска. В един от материалите, който ми изпрати Евелина, който беше от честването на 80 годиш, на 70 годишнината в Академия на науките, Ти там казваш, че си била приятно изненадана, не знам дали цитирам точно, че всъщност тази твоя обич, тази твоя топлена към баща ти, което е нормално, всъщност я откриваш в много хора, с които разговаряш. По отношение към него. Към него, да. Да. Той беше много фин, топъл, сговорчив човек. Както го погледнеш от пръв път, можеш да кажеш, че е мегък, че можеш да видиш въжета от него, че подкаблучник на руски има. Под чехла, да. Мъж обаче под чехла. Той в тази своя слабост имаше много голяма сила. Просто беше силен не за другите, а за себе си. Поставяше си някаква цел
я разбиваше на малки цели и малко по малко, без да привлича много хора, без да някой да му помага много, без да тормози другите хора, нали, за своите нужди или проблеми, сам малко по малко просто отиваше към своя цел и я постигаш. С бели ръкавици. Да, да. С бели ръкавици. Аз предлагам зрителите да чуят и няколко изказвания на негови ученици, защото си мисля, че това е най-искреното, което може да бъде казано за един човек, това е от неговите ученици, за хора, които са били деца, когато са срещнали с него, и за това, което той е оставил в душите им. Савели Захарович Наваков, той е нашия учител за история, нашия директор на школата нашата, но той е известен на всичката республика, защото той написа перта книга за нашето село. Нашето село Кортен, то въобще голямо, красиво и хубаво село, с хубави хора там. И за нашето село, за историята, узна всичката республика. Когато той написа перта книга «Степной родник», не даже в село имаме родник, дето от което се начина нашето село. Той е женец, той е мой учител, той е мой родственник, мой двоюродния брат. И жалко, че не е така с голяма разница между нас, но от когато той беше мой учител, беше директор школы, и подертуй той заминав в Кишинов на научна работа, уже в Академии наук, а пока закончил школу, и подертуй со старах да подернев в тестепке, да варя, да са уча. Постоянно той, да можем отметить, что единственный первый от нашего села, който имаш, по-моему, научна степень. И вот подертуй уже са появиха и доктора наук, кандидаты наук в разные области, в частности, и в медицин-то. Вот благодаря Савелий Захарович, восьмите варек подернев в тестепке. Като учител, той прекрасен. Има очень много грамотные учителя, и поведението на учениките зависи от той, наколко учителя преподноси материала и наколко и той требователен, подира той да можеш да изложиш какво си изучил и какво си възприел от своя си учител. Той беше зедя требователен. Искам да кажа, че за мен в атестата по история ми стави 5. И имах рекомендация от него да поступавам на исторически факультет, на тези сложи в дальнейшем судбата, че подира армията попълня в друга структура и нямаше необходимост да се възползвам с историята. Но в принципе юридическо моето образование, безусловно, тоже связано и с неговия вклад, где той ми даде изначально в области истории. Савелий Захарович, като кортенец, ми е запознат от училището, като учител, който научеше, учител, който в нас изкладваше сърцето, душата, който правеше всичкото да ни даде възможност да можем да станем, да си намерим своя път в живота. И искам да отбележа и друго, че с неговите работи и монографии, и научни статии, които излизаха, смятам, че от повечето съм запознат, съм ги чел и се възхищавам, че като един български патриот, независимо от този възраст, на който той се нахожда, той всеки път намирга възможност да пише, да намирга интересни теми. И аз много ми е приятно, а че у истока на голям поиск за своите си предки на историческата родина в България, първия камък, най-тежкия, най-сложния заложи Савелий Захарович, аз смятам, че именно и той му е неговата най-главната заслуга. Тая книга е един принос, който няма да го повтори нито един човек. Нито един. Защото това невъзможно един единствен човек да напише една книга. Това е труд на няколко хора или поне на някакъв отдел. Защото Новаков десетилетия събира материали, и то събира материали не е за революции, не е за събития, не е за въстания, а събира материали за всекидневен живот на наши българи в миналото. Последният, Иван Данилович Забунов, не беше ученик на Савелий Захарович, но той е твърдица, но да. Ние тук вече минахме към нали, другата тема, на която маничко да спрем. Това са книгите,
които е написал, неговите монографии. Ти, докато гледах материала, ти каза, че той много старателно и много бавно, да, по-малко, но абсолютно педантично е събирал материала. Всъщност книгата, за която говори Иван Забунов, се казва «Социално-економическо развитие на българските и гагаузски села в Южна Бесарабия». Това наистина е един фундаментален труд. Но пък Гургуров спомена нещо друго, за което ние най-много ще спрем в едно отделно предаване, уважаеми зрители, защото в памет на Савелий Захарович аз все пак ще направя това предаване за двата Кортена. Кортен в България и Кортен в Украина, в Молдова, прощавайте. Но сега говорим именно защото този пробив в конюнктурата, пробив в идеологията и в политиката, когато уж като че ли не ни е било забранено българите от тук и българите от там да общуваме помежду си, но при опит да се създават такива връзки, а в последствие да се поддържат, хората, които са ангажирали с тази задача, винаги срещали неимоверно много трудности. Савелий Новаков е един от хората, които са успели да направят този пробив, за да се хората от българския Кортен да имат възможност да се запознаят, да се срещнат с хората от молдовския Кортен. Ти от кога знаеш за съществуването на другия Кортен? Изобщо какви сте спомените в тази сфера, в тази област? Кога за пръв път вкъщи се е заговорило, че в България има Кортен? Значи, помня разкази от майка ми, от баща ми, когато са живели в нашия Кортен в Молдова, как за пръв път са дошли българи от България, как са ги посрещали. Спомням си, че майка ми разправяше как е правила пелмени, да посреща Никола и Русана Табанови. Те са били, чичо Никола Табанов, той бил тогава директор на училището, тукашния Кортен, на Русана Табанова, учителка по биология. И как са дошли на гости в тях и са нощували в тях. А брат ми изпратиха при баба Соня, при българската баба, нали, не че да ни пречи, ама да спи в баба и в дядо. И на сутринта той се е събудил много-много рано. Към 6 часа сутринта е дошъл. Е, заставам при портата на вратата, чукаше на вратата и дошъл да види истинските българи. Истинските българи, да. Аз всъщност ти зададох въпроса и след това се сетих, че ти си родена след като тези връзки вече са били осъществени. Да. Защото, уважаеми зрители, връзките между двата Кортена започват в края на 60-те, мисля, че още преди 70-та година. Аз ще помоля колегите да направим връзка с госпожа Кристина Панайотова, която ще ни разкаже по-подробно за това. Но ти си родена вече след това, т.е. за теб това вече са спомени. Това не са намерения да създадат тези връзки. Това са спомени. Ти кога за пръв път дойде в България? Идвала ли си? Да, 90-та година. 90-та. Бях тогава ученичка, 10-ти клас, срещу 11-ти. И тогава не говорих български, да, а обаче дойдох с кортенци от Кортен, от молдовския Кортен ученици. Те имат такава... Ансамбъл? Не ансамбъл, ученици. Всяка година идват... Обмяна. Обмяна, да. И една седмица стоят в Кортен, другата седмица стоят на море. После българите идват в Молдова, да, също за по две седмици. И тогава ме изпратиха с нашите кортенци в България за пръв път. Една седмица стояхме в Кортен и една седмица на морето, а тогава за пръв път в България дойдох. Всъщност резултат от... По-точно не резултат от тези срещи, а по-скоро като част от тази му дейност. Имаме ли връзка телефон на колеги? Нямаме още. Резултат от тази му дейност не просто научна, не просто изследователска, а именно желанието да се завържат обратно тези две села, е и книгата му Кортен «Времена и судьби». Времена и судьби, да. Която Савелий Захарович Новаков написа заедно с
свой ученик да. Николай Гургуров, когато, уважаеми зрители, имахте възможност да видите в този отказ с интервютата, който чухте преди малко. Аз искам да ви предложа, преди да направим връзката с Кристина Панайотова, да чуете още един отзив за Сава Новаков, учения историка Сава Новаков и за книгата му от една негова близка сътрудница, с която са работили в Кишинев, госпожа Надежда Кара. Образувал преди 25 години. Тогава аз работих и дълго време продължавах да работя в катедрата по руска филология в Държавния университет на Молдова. И по традиция през определено време ние отиваме, така да се рече, на повисяване квалификация. И аз бях изпратена в Академията на науките в руския сектор. И когато влязох, идва някакъв човек и казва: аз знам, че вие имате втора квалификация по славистика български език. Ние сега организираме сектор по българистика, отдел българистика, и аз ви каня да минете от държавния университет в нашия сектор. И тогава се запознах с Савелий Захарович за пръв път. И ми направи голямо впечатление като такъв стегнат човек, запален, имащ добра цел. Той беше разбран човек, който помагаше да навляза в темата на отдела. И после ми довери да редактирам неговата най-голямата работа за Кортен. Кортен български и Кортен от Молдова. И когато редактирах тази работа, разбрах с какъв огромен, дълбок, мащабен научен труд се занимавам фактически. И когато работих и четох, трябваше да гледам текста като редактор. Аз го четох като читател, като българка, като учен. Тоест, бях очарована и дълбоко впечатлена от самия труд. И искам на всеки го да кажа, това е една енциклопедия за живота на бесарабските българи въобще. Не само българите от Молдова. Това е енциклопедия. Това е последната монография «Село Кортен. Времена и съдби» на господин Савелий Новаков, издадена през 2009 година. Първата й презентация се състоя в село Кортен, България, откъдето са дошли преселенци и основатели на молдовския Кортен. Книгата проследява историческия път на двете села. На Савелий Захарович помагаше в издаването на този труд неговия ученик, родолюбив кортенец Николай Николаевич Гургуров. А сега имаме връзка с госпожа Кристина Панайотова, с която заедно имахме честта и удоволствието да присъстваме на това представяне на книгата «Село Кортен. Времена и съдби» в българското, в село Кортен в България, защото другото също е българско. Чуваме ли се, госпожа Панайотова? Да, здравейте. Здравейте. Не знае дали имате възможност да ни гледате в момента. С Соня Новакова сме в студиото. Събрали сме се да си спомним и да разкажем на зрителите за един човек, когото, за съжаление, изгубихме наскоро. Искам да ви помоля да споделите с зрителите неговата дейност, свързана с тази апостолска дейност по свързването на двете села, по свързването на двата Кортена и за книгата, посветена на молдовския Кортен. Действително, за живота и делото на човека, на историка Сава Новаков, може да се говори много, но всъщност може би най-голямата следа, която именно като тези релси, по които показахте, че върви, е оставил той, е връзката, която заедно с Никола Табанов, двамата директори в двете училища, в Молдовското Кортен и Българското Кортен, поставиха като начало, трасираха пътя, и този път и до ден днешен е отворен и много хора минаха по него, дори вече и живеят в Българското Кортен. Т.е. съдбите им пак са се слели заедно.
Но за разлика от Соня, защото аз съм доста по-голяма, помня тези моменти, когато моя баща като секретар на съвета и майка ми като учителка разказваха за тези първи контакти, за вълненията от писмата, които се получаваха от Молдова. Впрочем, моя баща Минчо Кръстът е един от първите четирима кортенци от Новозагорското кортен, пристигнали в Молдова. Разказите как там са ги посрещали с хляба и соля, както те казваха. Контактите, които имахме ние с учениците, пишехме си писма, переписвахме се, както се казваше. Да. Просто много, наистина много може да се говори за тези връзки и пак ще повторя. Началото и по-нататъчното им развитие трасира Сава Новаков. Аз с вас се надявам ние все пак да направим това предаване, да разкажем съвсем вече конкретно за именно по тази тема, по връзките между двата кортена, ако има възможност да покажем на хората тези документи, защото това не е само минало. Може би по този начин ще подтикнем и други да потърсят корените си, така както са помогнали Слава Новаков и хората от България, които са му били съратници в това отношение. Какво бихте искали да кажете, какво бихте искали да запомнят, може би, хората, които ни гледат, които не го познават, не са имали щастие да го познават, за Савели Захаревич Новаков? Тези, които не са го познавали, да се опитат да почувстват родолюбието, което той излъчваше. До последно той работеше, събираше приказки, пословици, просто тази негова страст за запазване на родното и обичта към родния край. Това е нещо, на което надявам се да ни научи, а ние с вас, живот и здраве, в едно бъдещо предаване ще помислим и за тази идея, която се роди тогава в Кортен, книгата «Времена и съдби» да бъде все пак преведена на български и да стигне и до българския читател. Една идея, която се роди тогава, но доколкото знам, така и не получи движение. Благодаря ви много за това, че приехте да споделите нашия разговор. До нови срещи ви казвам на вас. Ние естествено в рамките на времето вече е към края си, предаването е към края си. Не може да разкажем всичко, което може би бихме искали да споделим с зрителите и ти и аз от своите различни позиции. Но ако може да обобщиш, какво би искала ти да запомнят хората, да знаят хората за човека, учения и българина Савели Новаков? Може би да знаят, че има истински, ама истински е с голяма буква истински и с голяма буква родолюбци, истински българи, които толкова силно и много обичат България и всичко българско, което това да даде някакъв резонанс на други хора, да ги зареди с тази любов и с тази любов да се придаде една сигурност в нашето бъдеще, което е общо за всички нас. За българи от Молдова, за българи от България, за всички хора ние сме. Може би защото хора. Наистина, макар и да звучи изтъркано, защото без корените, без миналото, не сме нищо, сме да. Нищо, няма сме на бъдеще. Нищо, да. Благодаря ти много за това участие. Аз искам да преди да ви покажем един така нашето с Богом, нашето довиждане на професор Сава Новаков, искам да ви прочета само едно стихотворение, което е написано от едно малко 12 годишно дете, което живее в Украина и ходи в българско училище. Стихотворението звучи така. Връщам се при баба пак, а сърцето напред мене. Бърза в село, в Чииши, моята рода да посрещна. Дядо чака на баиря, първия иска да ме види. Баба гледа през вратата, баницата бърза, вие. Чакат ме и с това живеят, щото няма и за тях, точно както и за мене, ниде по-желанен свят. Дядо казва, ти прощавай, ако някой те обижда. И на всичките помагай, Бог отгоре всичко вижда. Ние сме българи и трябва с гордост в хора да вървим. В нашата сила и подкрепа никой да ни се усъмни.
През два деня се завръщам, баба плаче, не ме пуща, аз не плача, хем, че искам. Знам, че има дума трябва. Аз съм мъж и твърдо зная. Българска е в мен кръвта. И каква ли да не стане, няма от това да се отрекам. Уважаеми зрители, това е стихотворението на 12-годишния Николай Каракаш. Имаме и негова снимка. Това дете е на 12 години, в момента е ученик в българското училище Азбук и Веди към Конгреса на българите в Украина. Прочетох го в края на това предаване, защото това, че има такива деца в Бесарабия, те не са малко. Това, че тези деца могат по този начин да се изразят думите, показва, че семената, които са посявали и продължават да посяват хора, като Савели Захаревич Новаков, попадат в добра почва и дават добри плодове. За тази година имам набелязани в моя план на тази година няколко статии, също посветени по тази тематика на проучването на историята, културата и езики на българите от Молдова. Ама имам желание да събера. Аз имам много, доста приказки български народни, събрани, где се 130 веки наброих, още 70-80, като събера още. И те са общи български, да речем, тип и жанри, така нататък. Аз съм по възраст наброих 75, като занимавам непосредствено с наука 20 години, така че имам, още имам, се казва, заредено желание, стремление, ну, дано Господа дава енергия, сили, здрави, се надявам, че въплатя и те с моите мечти да направя нещо още за бесарабските българи.
Я кажи ми, о, блачеле бяло, о, где идеш, де си ме видяло, ме видяли бащи мили двори и не чули майка да говори, не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори.